Това, което всъщност отличава жената в очите на мъжа, е колко от неговите нужди задоволява и колко качествено. Колко и как задоволява неговите нужди. Нуждите на мъжа са много. Описани са с подробности в в книга 1 на Женската Библия. И са, може би, ако трябва да кажа 3 базови неща, това е едно от 3 базови неща за отношенията. Задоволяване на мъжките нужди. Главата е дълга, не бих могла да отговоря толкова кратко, но само да кажа, че основните първостепенните нужди са 10, като ключовите от тях са 3, които са секс, храна и бит, и приятелство и близост. А общо са, може би, около над 50. Така че има какво да се чете.